Журналистите Камен Алипиев и Юри Велев са тук при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Усмихваш се нещо. Не знам, то положението е такова, че се чуеш дали да се смееш, дали да плачеш или директно да се самоубиеш. Защо? Защо? Такива крайни действия. Как защо? Защото ние всички смятахме, че може би най-после ще видим някаква нормализация в страната. А на практика продължаваме да живеем в някакъв колосален театър на абсурда, на който най-добрите автори в този жанр дори биха завидели. Това е цялата ситуация в България. За съжаление, провокирани протести, непровокирани протести, всеки се бори за нещо. Никой не разбира, че трябва сам да се оправя в крайна сметка и че непрекъснато да се иска от държавата означава тотално разрушаване на държавата. Да не говорим за политическата картинка, в която господин Пеевски вчера каза, че по-скоро са коалиция, днеска каза, че не са коалиция, но подкрепят нещата, току-що го чухме. И всичко това естествено води до още по-голямо отвращение от политиците в България, според мен, вместо връщането на авторитета им. Цялото зацикляне около правосъдната реформа, оттеглянето на правосъдие за всеки. Много, много хубави неща, интересни се случват, за които ние може да си чешем езиците по студият. Затова ви каним, ама все пак да е интересно и на нашите зрители. Надявам се да откриват своите позиции в мненията, които се чуват от телевизионните студия. И не само анализираме в крайна сметка и посочваме на къде върви процеса, политическия процес у нас. А кой как го вижда и интерпретира е съвсем друг въпрос. Господин Вене, вие какво виждате в цялата тази ситуация? Любопитно ми е да поговорим и за отражението на всички тези изявления и случки на политическата сцена вече на местните избори, но ще трябва да изчакаме още малко, за да видим резултатите. И да видим кандидатите. И кандидатите, да. Кандидатите, да. Особено един, който се чака с голямо нетърпение. Една баба се обадила вчера на Борисов и айде бе, дете, дай пита, този да. Кандидат. Значи, за мен проблема е, че ние в случая с протеста на зърнопроизводителите, фермерите, имаме две истории. Едната я разказва те, другата я разказва правителството, не коалицията, съдружниците. Тръгват си, разбрахме преди малко от нашия колега Благой Цялков. Да, те се тръгват, но проблема остава. И по-големият проблем за мен е, че постоянно в нашето общество, периодично, ден след ден, седмица след седмица, се появяват две истории по най-различни поводи, ако щете и тази история с полицая, който застреля за подозрян, които вместо да последва рационален разговор, разделение, ожесточено, радикализиране и остър идеологически спор. Сега в случая с зърнопроизводителите едва ли не се стигна до противопоставяне между градската буржуазия и селската буржуазия. Което не е добре за развитието на страната. Аз видях едно друго противопоставяне в самия аграрен сектор, ако трябва да съм честна. И го това отделно, да. И там има пукнатини, разделителни линии. Да, особено сред зърнопроизводителите, където знаем, че има една група от хора, които са изключително крупни собственици и правят страхотни пари. И група на малките производители, които изнемогват и се чудят какво става. И това се вижда почти навсякъде в земеделието. Всяка година, като дойдат черешите през май, всички разбираме колко ефтино продават хората, които ги произвеждат и как прекупвачите правят големите цени. Въобще ние непрекъснато се затрупваме от скандал в скандал, които са винаги на повърхността, за да може под повърхността да си се движат старите класически схеми, на които сме свикнали през всичките години. И ти като каза преди малко, Лора, за това какви ще бъдат последствията за изборите. Да, на изборите. Аз мисля, че хората в ППДБ във всички случаи са знали, че правейки това правителство влизат в голям капан, който ще им се отрази имиджово ужасно. Тоест не е без да искат да влязат там, така ли? Мисля, че ако са го направили без ако да искат, директно трябва да ги поставяме на някакви тестове вече, други, за друго състояние на мозъка им. Защото е повече от ясно, че хора с огромен опит, каквито са Бойко Борисов и повечето хора около него в ГЕРБ и хората в ДПС, които винаги са били решаваща сила, макар и стояща отстрани, няма как да не се възползват от една такава сглобка. И това го говорим вече много пъти, че те стоят и гледат сеир в момента на действията на правителството. Ако нещо им харесва, го подкрепят. Ако нещо се обърне срещу тях, те казват, ами ние просто поддържаме това, защото имаме изисквания от Европейския съюз, ние трябва да поправим Конституцията, има много важни държавни проблеми. И някакси всичко се замотава,
за мита и всичките неща, заради които аз лично, предполагам, и вие сме били толкова време на улиците, изведнъж се оказа, че ние безмислено сме били на улиците, безмислено сме си изразявали мнението, защото всичко си остава същото, което е най-тъжното в цялата тази история. Господин Велев, съгласен ли сте с тази хипотеза за капана и влизането в капана при ситуация, в която ти знаеш, че влизаш в капана, но въпреки това влизаш? Тоест не е бездействие. Съгласен съм. Хипотеза. Разговорим. Естествено. Анализираме. Да, така е. Абсолютно. Значи, сегашната коалиция, не коалиция с Гопка, както ще да я наречем, съдружници по неволя, според мен. Наистина е много крехка, но понякога крехките неща издържат най-дълго. Така че... Риск ли е обаче за унищожаване на един или друг политически проект? Да. Коалиция? Да, каква ще бъде политическата сцена след това, трудно е да се предвиди. Идват местни избори. Ние вече имаме една част от кандидатите. За София ни липсва само лицето, което ГЕРБ ще предложи за кандидат за кмет. Какво прогнозирате от сега, гледайки как върви неформалната кампания? Скоро ще влезем в формална такава. Не знам какво да прогнозирам, честно казано, защото кандидатурата на ППДБ, която беше... направен ушким след много мислене и след много разговори, за да се обединят всички заедно и Спаси София, Борис Бонев, цялата тази група хора, които според мен поне милеят за София наистина, си вкараха такъв автогол да вляза в спортната терминология с кандидатурата на господин Терзиев, че не могат още да се осъзнаят от това какво става, защото знаеки за миналото на неговото семейство в бившите тайни служби на страната ни по време на комунистическия режим, те бяха длъжни, след като решават да направят тази кандидатура, да изяснят всички тези неща много преди това да започне. Това исках да ви попитам. И всъщност, това беше проблем ли е това или е проблем отиграването от чисто пиар гледна точка? Огромен проблем е първо отиграването от пиар гледна точка и от друга страна е проблем за много хора от така наречената градска десница, които не могат да прекрачат тази линия. Тази линия не може да бъде прекрачена и заради това, според мен, съвсем естествено се появи кандидатурата на Вили Лилков, макар че някой казва, че тя е малко изкуствено издигната. Аз познавам доста хора от инициативния му комитет, някои от тях са ми близки приятели, включително той. И смятам, че това беше протест срещу включването на бившите тайни служби в бъдещето на София. Проблем е, разбира се, то се вижда и по настроенията, и по социалните мрежи, и по всичко. Особено за наистина градската ресница и то за поколението, което. Не, ние може да, би. Точно. Може би за по-младите не, но за нас е много голямо. Да, младите поколения сякаш виждат нещата по друг начин, но въпросът е, разбира се, те доколко ще излязат да гласуват. Значи, битката за София, разбира се, е ключова. Преди да видим кандидата на ГЕРБ, трудно може да кажем, но има два сценария, те се обсъждат отдавна. Един е да видим наистина истинско състезание, ожесточено. И това може би е по-добрият вариант за София, защото наистина София има нужда от бързи, разумни решения, защото просто това е град... Изключвате ли вече възможността всъщност ГЕРБ да подкрепят, да дадат подкрепата си за професор Вили Лилков? Той ми гостува вчера, ако не се лъжи ли онзи ден, малко ми слива дните. И го питах същото. Той каза, че все още не е търсен за разговор. Би следвало, ако искат да го подкрепят, първо да проведат разговор с него. Този вариант изключен ли е? За мен не е изключен. До момента, до който ГЕРБ си обявят кандидатурата, не изключваме никакви варианти, според мен. Тук, обаче, трябва като говорим за местните избори и за София конкретно, трябва да кажем, че може би по-голямата битка, дори отколкото тази за кметското място, е за контрола върху градския съвет. И тук е много, много важно всичките тези групички, които са организирани добре и върват в общо известни на нас корупционни, макар и недоказани на хартия практики, да бъдат по някакъв начин разбити. И според мен районните кметове и градския съвет дори са по-важни в случая, отколкото лицето на кмета на столицата. Защото при положение, че имаме такава конкуренция, за която той говори, в крайна сметка, може би е хубаво да мислим повече и да изберем най-доброто за града ни. И това се отнася за всеки от големите градове в България, защото е ясно да кажем, че според мен Димитър Николов е непоклатим или кмета на Стара Загора е непоклатим, защото те са доказали, че могат да си вършат работата. И независимо коя партия ги подкрепя, те работят за градовете си и това е нещо, което трябва да видим и тук. Само едно изречение. Да. Все още не мога да си отговоря на въпроса, защо професор Ивайло Старибратов беше кандидат на
тази коалиция в Пловдив, а не Манол Пейков. Още не мога да си го обясня. Между другото, това беше една от сюжетните линии, която ме провокира да задавам на няколко пъти въпроса при включване от коларите към политици, но и с хора като вас, журналисти и политически наблюдатели. Това разпределение на кметските постове от коалицията Продължаваме промяната Демократична България, възможно ли е да подложи на риск стабилността на тази коалиция всъщност? Защото сагата беше доста сериозна за Пловдив. И, за... и не само всъщност. Да, за... Къде другаде беше? В Бургас? Не, не в Бургас. Във Варна, може би. Във Варна, мисля, че да. Всъщност. Да, ами там са тънки баланси и все пак фактът, че до момента минава без такива скандали в публичното пространство, е... говори добре. В смисъл, сложен е коалиционния живот в тая коалиция. Но риска не е толкова голям за щупване на тяхната сглобка. И до момента не се забелязва поне. Да. Сега има време. Все пак месеци, добре, колко и половина до изборите. На финала. Последно изречение ви моля. След местните избори, това е другата сюжетна линия като сценарий на развитие на политическата сцена. Възможно ли е да видим щупване на голямата сглобка, както те сами се наричат ГЕРБ и Продължаваме промяната? Надявам се, че поне докато не изпълнат задачките, за които всички толкова шумно говорят, непрекъснато свързани с промените, които са необходими в Конституцията и в много закони, няма да се разпаднат. Искрено се надявам, защото нямаме нужда от нови парламентарни избори отново за пореден път. Ами сглобката... като цяло сглобката едва ли ще се счупи. Може правителството нещо да претърпи промени, в зависимост от резултатите. Да, ротацията, но може да стане в един или друг формат. Сглобката по една или друга форма, според мен, ще се запази. Добре. Благодаря ви, господа. Те първо ще поживаем и ще видим първо местните избори и резултатите и после отражението от тези резултати на политическата сцена и различните коалиции. Между другото, все още се води разговор на един конкретен текст. Споразумение го наричат, но то си е буквално коалиционно споразумение. Да видим дали ще го подпишат и дали след това ще се нарекат самите коалиция, не сглобка, защото сглобка не дойде, уважаеми зрители, от нас, медиите, журналистите, а дойде от самите управляващи.